ще ви разказвам три факта за жирафите. Номер едно. Знаете ли, че жирафите са единствените животни, които се раждат с шурга? Номер две. Знаете ли, че тези сладури мъжките достигат до 6 метра височина и 600 кг тегло. Не разбирам как има логиката на жирафите, но добре. Номер 3. Знаете ли, че жирафите, една тяхна крачка е от 3 до 6 метра? Бонус. Знаете ли също, че жирафите могат да прескачат 1,80 бариери? Уау, това е изключително много. Абонирайте се, ако ви е харесало. И лайкнете това видео.